Здравейте, аз съм Ивелин Желев. Аз съм Филип Молкян. Ние сме Dismounted. Имаме удоволствието да ви представим нашата нова песен в две части As the Stories Were Told, в превод Както историите повеляват. Сега вече от 19 часа се състоя премиерата на първата част в нашия YouTube канал, който се казва Dismounted, а втората част ще бъде излъчена в петък по същото време. Песента е под текст на Драгомир Митев, преподавател по английски език в Икономическата гимназия Елиас Канети. Видеоклипът е заснет от Даниел Пенчев, студио Baked Tapes, а Илян Кръстев е звуковия инженер, който стои зад микса и мастеринга на песента. Тази песен е много специална за нас, така като тя е комбинация от различни стилове, което си е предизвикателство за всеки един музикант. Песента е с голяма продължителност, затова бяхме длъжни да разделим на две части и разказва историята за три гъла, които не се познават, но са свързани помежду си в различни паралелни вселени. Също така, клипът има заложени скрити предмети, които вие сами може да откриете в тях. Искам да благодаря на всички, които участваха в създаването на този проект. Очакваме вашите коментари в интернет.